Здравейте отново от историческия музей в град Петрич. За днес сме ви приготвили две много интересни оброчни плочки. Една на Херакъл и една на Артемида. Те са по-малки от тези на Немезида, които често показваме от обекта, но са изключително интересни заради контраста в качеството и в начина на изработка. Сега ще ви ги покажа. Това е Артемида, богинята на лова. Много популярна в района на Средна Струма. Имаме епиграфски данни за почитането на нейния култ. Тя е доста посредствено изработена. В лявата си ръка би трябвало да държи лък. Тук. Дясната й ръка е протегната назад, за да изтегли стрела от колчана. Бихме казали, че е една много наивна и непрофесионална изработка. На другия полюс е Херакъл, който е едно от основните божества в Хераклея Синтика. Представен е в пълен фас. Много е пропорционален, мускулест, личи си качеството на изработката. В лявата си ръка държи кривак, който е един от основните му атрибути. Зад него виждаме преметната лъвската кожа. В дясната си ръка има фиала, т.е. купичка, с която прави възлияние върху жертвеникът. Вижда се, че в жертвеникът има оформено поле и най-вероятно тук е имало надпис. Много ви благодаря за вниманието. Хубав ден от нас! Хареса много, защото този музей е много интересен и винаги съм имал любими неща там. Какво най-много ти харесва в музея? Всички диаманти. Диаманти има в музея? Пълно е с диаманти, така е. А тия плочки виждал ли си ги? Никога. Значи ще дойдеш пак да ги разгледаш, нали? Да, защото аз винаги съм подминавал тази плочка. Подминавал си я? Да. Айде утре ще дойдеш да я видиш специално. Добре. Добре. Айде, чао!